Микой, ви го припомнихте кой е. Той е този човек, който първо стана генерален директор на Рено преди няколко години и е създател на този алианс с Nissan и Mitsubishi. И да припомним отново, че е чрез този алианс и дейността, като той извърши в Япония спрямо Nissan, извади от ликвидация, защото беше в фалит всъщност Nissan по това време, и направи от тази група, от този алианс, между трите най-големи производители на автомобили днес. Това е той, т.е. един голям капитан на индустрията, на промишлеността, както се нарича тук, който, разбира се, беше обвиняван дълги години за силови методи на управление, за авторитарен менеджмент, от друга страна го наричат по-скоро менеджмент, силен менеджмент, а не силов менеджмент. Човек, който много отдавна се знаеше, че обича парите, защото това не е някаква тайна голяма и не е сега да излязат всички неща по отношение на неговата любов към парите и към властта. Това е той. Той е един, както казах, голям индустриалец, голям капитан на индустрията, който, за съжаление, стана жертва на борбите, които са чисто икономически борби между Япония и до известна степен Франция. Добре, всъщност той успя да вдигне и производството на Рено, и на Nissan. Казвате, какви са заплатите на такива лидери? Те са буквално лидери, не са обикновени шефове. Какви са възнагражденията? В какво го обвиняват? Това са две различни неща, ако мога да кажа. В какво го обвинявате едно, какви са възнагражденията, друг въпрос. Възнагражденията по принцип са, има различни нива на възнаграждение. Едно, което е чистото възнаграждение, защото не се води точно заплата, но чистото възнаграждение, което е съответно, към него имаме бонуси, въз основа на дейността на предприятието, след което има и така наречените шапки. Т.е. това са едни суми, които се дължат при излизане в пенсия на съответния ръководител, на съответния генерален директор, и които са едни потенциални плащания, които биха станали при определени условия и, както казах, при отиването в пенсия на съответния ръководител. За това, което го обвиняват всъщност, че той има много вече, три обвинения има в всъщност, не само едно, но първото обвинение, което всъщност даде повода за първото арестуване, защото, както знаете, той, бидейки в затвора, беше арестуван три пъти. Първото беше по отношение на това, че укрил в финансовите документи, които са задължителни да бъдат публикувани, едно потенциално възнаграждение, което се дължеше при случай, че той излезе в пенсия и излезе в пенсия като ръководител на предприятието. Това е първото обвинение. Укриване на съответните или занижаване на сумите, които му се дължаха. Второто обвинение е свързано с използване на фондове на предприятието за лични нужди, т.е. за покриването на лична сметка чрез интервенцията на един от Саудитска Арабия бизнесмен. И третото е използване съответно за сметка на Nissan, за построяването на много луксозни вили, за използване за лични цели и включително и за неговото семейство, т.е. сестра му. Това са общо взето в резюме трите обвинения, които тежат срещу мен. И той отговаря, че това всичко е в рамките на закона, Nissan са знаели, че това са едни безплодни обвинения, общо взето. Защото е била голяма френската тежест в конгломерата. Ами вижте, както ви казах, има силно все пак един геополитически момент, тъй като, да припомня следното нещо, 2015 година тогавашният министър на икономиката и сегашен президент на Франция беше дал инструкциите на господин Гон да засили участието на Рено и всъщност един вид да вземе властта в този алианс. Като имаме предвид, че междувременно това, което се излиза в пресата, е имало договореност между съответните фирми във формата на различни пактове. Съответно, въпреки че Рено има голямо участие в 43,5% в Nissan, да не може да изпълни
упражнява до край своите права на почти мажоритарен участник или собственик, тъй като японците още тогава не са искали съответно Рено да вземе тази власт. От друга страна, знаете, че преди няколко месеца беше оповестено, че господин Гон работи въз основа на тези инструкции от 2015 година върху един проект за сливане на компанията и за създаването на една обща, едно общо предприятие, което, нали, да няма тази структура, която е днес.